Hi, good people. I am Didi, and I welcome you to week 47 of the 366 Days of Goodness Challenge. The topic this week was inspired by 2 days that we celebrated this Friday, March 20th, the day of happiness and proposal day. So let's hear the happy ones this week and their proposal stories. It's Monday. Budapest is bathing in the last rays of the sunset. What more romantic way to start the most romantic week of them all? The only thing missing? The very first engaged or married one this week. Szia! Szia, Kovács Gergő vagyok. Kovács Gergő, nagyon örülök, Gergő! És azt szeretnék megkérdezni tőled, hogy hogyan kérted a kezed a kedves feleségednek? Ez úgy történt, hogy egy hosszú hétvégére elutaztunk Egerbe, és egy vacsorát követően kimentünk sétálni a Dobótérre, ahol éppen egy templomot felújították, tehát eléggé különleges állapotok voltak egy lánykéréshez képest, viszont akkor október 21-e volt 2013-ban, és viszonylag hideg volt már akkor, és a Dobótér közepén letérdeltem a kedvesem elé, és megkértem a kezét. Ó, hát ez csodálatosnak hangzik. Kicsit szokványos, de... Nagyon köszönöm szépen, hogy elmeséltél. Szia, és már látom, hogy hát van eredménye is. Igen. Viszont nekem most van egy kis valamit, ami neked, meg a kedveseidnek lesz. Egy olyan kipes lapot megcsináltam, és odaadok neked, és majd mutass neki is. Köszönöm szépen. Én köszönöm szépen. It's Tuesday and I'm out to find the one today. Hi! Hi, What's your name? my name is Marina. Marina, where are you from, Marina? I'm from St. Petersburg, Russia. From St. Petersburg, Russia. Welcome to Hungary. So glad to meet you today. Me too, thank you very much. And congratulations, as I understood that you are engaged. Yes. Will you share with us how the whole proposal went? Of course, was a very happy day, very happy moment, which I couldn't imagine that it will happen. Didn't expect it at all. It was our anniversary, just we have met for 1 year, and so it was a day with 1 year and some months. So we met in the center of St. Petersburg Oh, how on romantic. Nevsky Prospect, and we decided to go in our cafe. The first date in this cafe, so we decided to go there. But then my future husband said Your that fiancé, yes. before it we will go to the ship and we will go by ship on our excursion tour on the rivers. It was good weather, it was sunny, warm, and I decided okay. And in the morning, I remember that I want to dress some jeans and t-shirt and just make some makeup or not a lot at all. And at the last minute, I decided to dress Beautifully. beautiful and some curls and some lips. So I feel me very beautiful, and it's okay. So I'll go. So we sit on our seats on the back of the ship, ship, yes. And there were a lot of people, tourists, and when we were going under the bridge, at one moment he stands and. Sit on his knees in front of me, and I'm in shock. What happened? And so, and there was very crowd. A lot of Under people. this, not because of people, because of our crowd under the bridge. It's a lot echo. Oh, okay. A lot. Echo. Yes. So A lot of noise from the I people. didn't heard anything. I just understood that What he's going to his do, ring yeah? in his hand, he's on his knees and something telling me, and I,
Okay, yes. So then we sit, everyone applauds. Claps, yes. And it was very unforgettable. It was unforgettable, and it's Unforgettable. absolutely amazing story. And yes. then after a few minutes, I thought that it's moment is one in our lives, once, and I didn't hear about these words. The So- proposal so itself, yes. it's the same, the main proposal. So I said, you do it dear, again?" can you repeat it? What you said for me? Are you crazy? What? I'm sorry, but I didn't hear about it. And he repeated for me, and it was very, very happy for me. I'm very happy with it. Oh, that's indeed such a That's wonderful why. And then story. we go to our cafe, and it was very symbolic for us. Oh, thank you so much for sharing this story. incredible story. Exactly. And you cannot believe it, but nothing happens by accident. So I have this card for you. But if you open it Yes. and read the quotation that is there, Every love story is beautiful, but ours is my favorite unknown. it's just, I mean, how could I know what you're going to say? Okay, it's very cool. And thank you very much. Thank you Tell so my much, story Marina. for you. Yes, thank you so much. Bye bye. It's a blissful spring Wednesday here in Budapest, and I'm out to find the one engaged or married today. Hello! Hello, Mi a neve? a nevem Júlia, Júlia, nagyon örülök, Júlia. én is örülök. Szia. És azt értettem, hogy hogy ön összeházasodott. Igen, összeházasodtam. Igen, és hogyan történt az egész? Hogyan kérték a kezet? Hát a férjem a kezemet Izraelbe kérte, a haltengerbe, és azt mondta, hogy ez legyen a legmélyebb pontunk az életünkben, és akkor kihúzta a húszogatjájából a gyűrűt, és akkor nekem odaadott. És akkor mondtam, hogy oké, legyen az a legmélyebb pontunk az életünkben. Tényleg romantikus, fantasztikus, nagyon-nagyon Igen. különleges. Igen. Köszönöm szépen, hogy megosztotta ezt a szuper sztorit, és én pedig készültem egy ilyen kipes lapot, szerelmes, meg boldogságos, Jó. és csak Köszönöm szerelmet és szépen. boldogságot kívánok mindkettőnek. Köszönöm szépen. Köszönöm. Benne van pedig egy ilyen mondat. Only happy people understand love. Igen, Ano. hát az igen. Köszönöm Nagyon szépen, köszönöm és akkor szépen, szép én nap is, volt, Julian. és sok Viszont sikert kívánok. előszörhöz. It's Thursday and I'm looking forward to finding the one today. Szia! Sziasztok! Milyen neved? Anna Mária a nevem, De szép a neved! a férjem pedig Ejár, és 16 évvel ezelőtt kérte meg a kezemet. Na, gratulálok! Köszönöm. A művész étteremben, ami a Deák téren volt, de már nem létezik, és arra emlékszem, hogy ő csigát evett, Aha, és pont mondta, hogy milyen vicces lenne, hogyha elrepülne a csiga, mint a Pretty Woman című filmbe, és pont elrepült neki az egyik csiga, úgyhogy a fél étterem rajta nevetett, utána pedig kaptam tőle egy szép kék színű virágos gyűrűt, és megkérdezte, hogy hozzá akarok-e menni, és hát igent mondtam, úgyhogy 15 éve lesz, most, hogy házasok vagyunk. szuper, meg két szuper Igen, a két kis csaj. két kis csaj, igen, és van. Akkor hát nagyon-nagyon köszönöm szépen, hogy megosztottad ezt a szép sztorit velünk. Nagyon És szívesen. azért van egy kis valamit is, amit csináltam. Egy ilyen szerelmes boldogság képes lapot megcsináltam, köszönöm és szépen. odaállok. Igen. Jaj, de jó. Benne van, igen, egy mondat, az a jegyesség meg hazasság. Én az a baj, szemüveg nélkül nem látom. Ja, akkor olvasom. Engagement marks the end of a whirlwind romance and beginning of an eternal love story. Az igen. És igaz. legyen a tietek is az. Köszönjük szépen. Köszönöm szépen én is. Köszi. It's Friday. Today we celebrate both days that inspired this week's topic, the day of happiness and the proposal day. And I could hardly wait to hear the one proposal story today. Hello, szia! Hello! Mi a neved? Jennynek hívnak. Jenny, de jó! Ez nem is annyira magyar.
Egyáltalán nem, igen. Nagyon szép a neve. Köszönöm szépen. a És nevet. azt értettem, hogy össze van házasodva. Igen, ő már hát mennyi most már olyan repül az idő, hát most már nyáron lesz 4 éve, hogy házasok vagyunk, úgyhogy Szuper. most már viszonylag régóta. És hogyan történt az egész lánykérés? Hát ez most így vicces itt a nyárban, mert hogy téli lánykérés volt, Aha. úgyhogy, de egyébként egy abszolút nem mondhatni semmi extrának, és pont ettől volt szerintem nagyon meghitt és nagyon kedves. Téli lánykérés volt egy karácsony utáni időszak, és igazából otthon tényleg teljesen váratlanul úgymond, mert kb. Nem tudom, a kanapén ülve, vagy valami vacsorázás közben után történt, és egyszer csak előállt a férjem a gyűrűvel, úgyhogy igazából így. Úgyhogy, és rögtön el is kezdtük tervezgetni, és aztán már abban az évben már nyáron össze is házasodtunk, úgyhogy... Szuper, ez nagyon ilyen romantikus, meg ilyen. Szerintem az is egyébként nagyon szép, amikor valaki nagyon készül rá, és nagyon megvan ennek úgymond az ötlet, de szerintem ez is nagyon hangulatos, amikor igazából nagyon egy átlagos napnak egy ilyen speciális vége lesz. Teljesen Úgyhogy- varatlanul, ahogy mondtad. Igen, mert akkor viszont talán még nagyobb meglepetés, mint amikor valahol elutazunk, de persze mindenkinek a sajátja szerintem a legszebb, úgyhogy... Nem, én is szerintem ez nagyon cuki, igen, egy romantikus. És most pont készültem egy ilyen a kiválasztott embernek ezen a héten, adok egy ilyen szerelmes, boldogságos képeslapot. Jó, és köszönöm odaadom. szépen, Igen. de aranyos. Benne van pedig egy mondat, ilyen Love szerelmes. is the master key that opens the greatest of happiness. That is so true. Igen. Nagyon szép. Nagyon köszönöm szépen Handmade én is. látom. Igen. Köszönöm, örülök neki, sok sikert neked a folytatáshoz. Köszönöm szépen. It's Saturday and today I am in because I have an absolutely amazing and unique proposal story that one equally amazing and unique lady shared with us. We had some technical difficulties and I am beyond grateful to her for being so kind and so heartwarming to record once more the video when she shared her story. So absolutely big, huge, enormous thank you to you, Vessi, for being so helpful and so kind and so amazing. Thank you. Здравейте! По молба на Диди ще ви разкажа моята история за това как мъжът ми предложи една вълнуваща за мен история. Всичко се случи на 14 февруари 2013 година, преди 7 години малко, когато след като приключи работния ми ден, качвайки се в колата, намерих една картичка, в която мъжът ми пише надолу и на широко как се е чудил какво да измисли за подарък и всъщност е решил да ми направи един кратък treasure hunt, така с загадки да достигна малко по малко до своя подарък. Всичко беше разделено в пликчета, ето такива пликчета, аз съм си подготвила тук и съм си ги запазила. Ето пликче, загадка номер 1, 2, 3, общо 8 загадки за 8-те години, в които ние бяхме заедно. Първата загадка, почти всички са с снимки, мои снимки, отзад е описано загадка 1 и така. Трябваше да на първа загадка загрявка. Ще открия следващата загадка, не е много добре скрита, някъде в първата ни кола. Тя е паркирана някъде, където е дълго е стояла през годините, някъде наблизо. Ключът е в плика. Намирам аз. Отивам до колата, намирам и ето и втората загадка, която е към всяка загадка има роза. Ето снимка моя, загадка номер 2. Мисли, следващата загадка ще откриеш в арената на
Несвободните мъже от града на двамата брати и вълчицата. Може би се намира една такава под ръка, някъде съвсем наблизо. Всъщност, ние живеехме вече тогава заедно в отделен апартамент, но той сега ме праща в апартамента на родителите му, където има една такава арена. Това всъщност е Колизеума. Имахме един такъв 3D пъзел, в който беше скрита третата загадка. Ето наша снимка на Колизеума от една наша екскурзия. Търси на библиотеката зад вратата на третия рафт отдолу нагоре, намери книгата, която най-вероятно не съм чел. В нея ще намериш отбелязана страница, където са следващите указания. Аз честно казано не си спомням коя е тази книга, но съм я намерила явно. Там е 4-та загадка. Загадка 4. Претърси. На долния рафт намери книга с гледки. Гледки от място, на което сме били и с най-голяма вероятност никога, ама никога няма да се върнем. Някъде много далеч. Там ще намериш следващите указания. Това е Аляска. Ние с него бяхме няколко години на бригада там, на студентска бригада. И в Атлас е следващата загадка. Сега тази загадка е най-трудната за дешифриране, разшифриране. Той е успял да събере на 2 снимки, като ето вижте за какво става въпрос. Кот. Той е програмист. Кот му е майката. Така. Чети. 2 рафта по-нагоре намери една или по-скоро 2 книги, които ти със сигурност си чела. На втората снимка има думи, които трябва да попълниш по следната формула. Ето ги думите, които трябва да попълня. А тези цифрички в скобите всъщност какво е? Първата цифричка е номер на книгата, втората цифричка е номер на страница, третата е номер на реда и четвъртата е номер на думата в реда. И тук е описвал за всяко нещо пояснения. След като събереш всички думи и ги прочетеш, ще знаеш къде да търсиш следващата загадка. Успех. Ето и думите. И като съм следвала тази формула, съм си взела тогава някакво листче и съм написала това. На куп места с мене си била и няма никое да забравим, защото на еди каква си стена от всяко къс еди какъв си пазим. Ето сега се сещам. И той пише, липсващите 2 думи ще получиш чрез SMS. След като ми изпратиш първите букви на всички намерени думи. 2 празни места са иноксова стена и къс магнитен пазим. Всъщност трябва да намеря хладилник с магнитчета. Аз тогава първоначално се заблудих, че става въпрос за хладилника в апартамента на родителите му, обаче той е бял и след като нищо не намерих и осъзнах, че всъщност той е бял, а пък иноксовия е в нашия апартамент, се качих на колата и тръгнах към нашия апартамент. И по пътя така се замислих, че може да ме очаква някаква изненада, свързана с предложение, но си казах, сега да не се навивам прекалено, че пък ако си изненада за 14 февруари, ще остана разочарована. И на хладилника всъщност е загадка номер 6. Плика. Загадка 6. И пише, реди. Следващата загадка ще намериш в директория D sветивалентин7.zip на компютъра. Файлът е архивиран с парола. След като наредиш магнитния пъзел на стената на хладилника, ще откриеш мястото, чието име всъщност е парола за архива. Използвай само малки букви. Приближаваш се. Успех! Всъщност пъзела беше
една наша снимка от метеора в Гърция. Аз я наредих чинно, въпреки че се сетих веднага откъде е. Отваряйки всъщност този файл, това беше аудиосъобщение, в което той ме праща долу при колата. Обаче, съответно, какво точно гласи съобщението, не знам. И в колата намирам загадка номер 8, част 2. А къде е част 1? Не знам. Но ето какво има в част 2. Снимки, снимано, описано, прилежно. Къде какво да търся? Прочети каквото намериш там веднага, за да разбереш какво да правиш. И там намирам най-яката част от цялата история. 2 пергамента, на които пише следното. Между другото, кръстил го е Д. Веси, План, Свети Валентин. Ето. И сега защо е Д. Веси? Защото тогава гледахме с него един сериал "Как се запознах с майка ви", и тогава Барни беше направил за Робин такъв план. И сега ще ви го прочета набързо. Първо, нищо не подозиращо, отваряш колата около 17:10 на 14 февруари 2013 и намираш изненадата. Прочиташ всичко и решаваш без проблем първата задача. Второ, след малко търсене намираш в багажника загадка 2. Тук се затрудняваш, не успяваш. Трето, качваш се горе и намираш номер 3. Лесно отгатваш книгата. Четвърто, намираш следващата в атласа за Аляска и преминаваш натам. Пето, тук пада голямо търсене на думи из дебрите на граф Монте Кристо. Беше книгата. Събираш краищата, вече се досещаш, но все пак изпълняваш указанията за допълнителните 2 думи. Той ми беше написал в картичката всичко стриктно да спазвам, да изпълнявам до край, да не хитрувам. И аз се изпълнявам. Намираш следващата загадка на иноксовата стена на хладилника, разгадаваш паролата от мястото на пъзела метеора и се насочваш към компютъра. Там виждаш ухилената ми физиономия и трябва отново да излезеш. Намираш следите, оставени в маздата, и настоящото четмо, прочиташ го цялото. Остава да се качиш пак горе и да следваш тайната пътека от следи в апартамента. Стигаш до подарък. Всъщност, след това тази втора част, май той ми я дава там, защото или той ми я прочете ли, виж как съм забравила. Но ето какво гласи втора част. Качваш се горе и отново си изненадана. Аз всъщност качвам се горе и какво? Аз го оставям по един начин, слизайки към колата, и се качвам и вече е по друг начин, с листенца от рози, с свири музика, нали, пък той не е бил преди това в апартамент. Тоест всичко е подготвено, някъде се е бил скрил между етажите, ми разказа после удрав. Качаш се горе и отново се изненадна. Подарявам ти 8-та роза, символизираща 8-те години заедно. Всичко 8. Всеки плик беше с роза, 8 рози, 8 загадки. Свири любимата ни песен. Падам на колене и казвам. И той го казва, всъщност, това нещо. Муцунки, в последния час трябваше да преодоляваш трудности, за да стигнеш до щастието. Ще правиш ли именно това до края на живота си заедно с мен? Ще се мъжиш ли за мен? И той ги каза тия неща, падна на колене и даде ми пръстен. Въобще беше супер романтично, както си трябва. Аз, разбира се, казах да. Ето го пръстена, ето я кълката. Това е моята история. Може да се вдъхновите, може просто така да станете за миг по-романтични, обичайте се и бъдете здрави. Абсолютно, наистина най-прекрасното и вълнуващо предложение за брак, което съм чувала, и безкрайно благодаря, че го сподели с нас.
И Много. пожелавам на цялото семейство още много такива приключения, изненади, да не стихват за много години напред. Много любов, много здраве, много щастие и да се радвате и изненадвате един друг. Много ти благодаря, ти си много лъчезарна, много ми беше приятно да поговорим, да споделя. Най-сърдечно благодаря и сега да добавиш към колекцията и към още един спомен, понеже винаги имам за избраниците по нещо мъничко. Това за мен е, как да кажа, най-малкото нещо, което мога да направя за това, че обикновено хора съвсем непознати на улицата се спират и ми обръщат внимание и отделят от времето си и също споделят или пък отговарят на въпрос, какъвто съм им задала. Тази седмица за избраниците съм приготвила една ето такава картичка, Супер яка! която е с две сърчица и Да, като се изцепва пакетчето в тази част с цветенцата, вътре се отваря и също има още едно сърчице с цитат. Тази картичка и за теб сега ще кажа какъв е цитатът. Е There is only one happiness in this life, to love and be loved. Абсолютно, да. Абсолютно Супер. да, отговаря и надявам се наистина, това положение, което сме в момента да свърши възможно най-скоро, но лично ще се постарая в момента, в който се пребера в България, тази картичка да ти я предам лично. И да си я сложиш в кутийката с спомени и абсолютно, аз не мисля, че може да се забрави такова предложение за брак изобщо, но още едно мъничко повече да има към кутията. Много ти благодаря. Много ти благодаря. Ще се радвам да се видим на живо и благодаря ти още веднъж за така жеста, който правиш. Аз благодаря много, Веси. The sun is up on Sunday and I'm here to share with you the very last one, amazing and romantic proposal story from one equally amazing and romantic lady. Здравей! Здравей, Габи! Много се радвам да се виждаме. И аз много се радвам и неотдавна всъщност е бил годежът предложението, което още повече ме радва. Ами да, всъщност ние с моя приятел се познаваме от деца, буквално от над 20 години. Ние си бяхме приятели като малки, наглеждахме по-малките деца, съответно племенника ми, той сестра си, игри, толкова много приятни празници, моменти сме споделяли. И в един нататъчен период, може би в студентските години, студентския период, започнахме вече да се виждаме извън семейната атмосфера. Изведнъж просто пламна вече любовта, някакси се преусетихме по нов начин, приятелството премина в любов. Беше така доста странно за всички. Разбира се, семейството го приеха много приятно, но имаше един момент на не точно шок, но така и приятна изненада, защото така всички са свикнали с нас, че ние постоянно сме заедно, че постоянно си излизаме и в една компания и толкова години, нали, до този момент тогава над 15 години сме споделяли заедно толкова много моменти и изведнъж беше малко така изненадващо, като им съобщихме, че ние вече сме двойка. Но пък интересното е, че в този период, точно в който започна връзката ни, трябваше да вземем решение къде да продължим обучението си. И двамата решихме, че ще учим в Австрия, в различни университети, но като цяло във Виена и двамата бяхме ориентирани. Събрахме си целият багаж с ясната идея, че заминаваме за едно по-дълго обучение. Прекарахме едни страхотни 4 години в Виена, там завършихме, създавахме си нови приятелства и така един много хубав момент от нашия живот беше това. Наистина този период беше много пъстър и пълен с супер много емоции. Взехме единодушно решение, че ще се прибрахме се и всъщност започнах работа директно в фирмата, в която работим и с Ави от
по-късно и Иван се казва приятелят ми, по-късно и той започна работа там. Та сега си и работим заедно, и живеем заедно. И е А много как се забавно. случи самото предложение? Което Да, предложението... скоро е било. Да, предложението ние много често сме се и шегували, и сме си коментирали сериозно този момент, защото според мен в някакъв момент във връзката е напълно нормално да се задават тези въпроси. Единодушно пак решихме, че някакъв момент, когато дойде подходящия момент и за него, и за мен, ще се случи това нещо. Искаме сватба, искаме да изживеем това удоволствие и тази емоция. Аз го очаквах. Не мога да кажа, че при мен, защото ние сме 7 години заедно. Януари месец се навършиха 7 години, така че за мен още повече, като сме коментирали, че в някакъв момент това ще се случи, нали, не беше самото предложение изненада, но по-скоро се вълнувах от начина, по който ще го направи, ще го организира, защото всъщност в нашата връзка и в нашето семейство като цяло аз много обичам да правя изненади, и не само на него, на цялото семейство, и правя понякога така доста сполучливи изненади, от какво ли не естество, и за малки, и за големи. И винаги така съм коментирала с него, че мен лично трудно човек би ме изненадил, след като аз, нали, вече имам такъв опит с изненадите. И така тръпнах в очакване да видя той как ще се справи. Напоследък коментирахме това, че повечето жени очакват на определени празници, като Коледа, като Свети Валентин, 8 март, различни други общи празници, годишни нали, на самата връзка. Най-често тогава се поднася, нали, пръстена и се иска предложение. И той за това явно ме е слушал внимателно в тези моменти и всъщност организира го на 15 февруари. Не на 14, на 15, когато премина вече празника. Аз от 2 години тренирам почти всеки ден и въпросната седмица си бях контузила глезена. И нямах желание никакво за излизане. Казах, не, Ваня, предпочитам да си останем вкъщи, съботна вечер, ще си направим нещо друго, филм ще гледаме, ще си направим някаква друга организация на вечерта. Но той много държеше да отидем. Не, това ти е любимия пиано бар, трябва да излезеш цяла седмица, защото аз глезена ми беше така доста сериозно контузен, даже ходих и на ортопед, бяхме или лекарства. Сега добре ли си вече? Да, възстанови се, но въпросната седмица беше най-тежка. И точно това му беше аргумента, че понеже е толкова тежка седмица, това все пак се отразява и на настроение, и на психиката. На психиката, да, и каза, не, и седмицата в работата беше натоварена. И той настояваше да отидем, за да може да се развеселим и да разпуснем от работната седмица и да събера малко положителна енергия, да се разсея от контузията. И отидохме, обаче при влизането още в заведението виждам други наши приятели, които са там. Аз не съм ги очаквала, въобще не съм разбрала, че те ще бъдат там. И така в последствие разбрах, че неговата тогава обосновка беше, че той се разбрал с тях с идеята да ме развеселят. И аз се хванах, разбира се, което беше много странно, защото все пак след 7 години връзка смея да твърдя, че го познавам, когато иска нещо да скрие, иска нещо да ме изненада на рождени дни, по други поводи. Не му се получава винаги много добре. Обаче точно този ден, може би защото наистина, когато нещо те боли физически, когато имаш някаква болка, някакси се концентрираш върху нея и не си... Сваляш гарда малко за други неща, да. Да, не бях наблюдателна в интерес на истината и каквато обикновено съм много силно изразена даже. И така, наистина се хванах и си казах, чудесно, той
нали, е прекрасен, мисли за мен да ми разнообрази деня, вечерта. И празнувахме пак, изкарахме си много приятно. И на излизане обаче от заведението, точно пред заведението има като стоянка на таксита. И аз вече беше ми поотекал крака и нали, глезена и исках много бързо да се прибера в къщи, за да не го натоварвам допълнително с ходене. Исках да се кача в първото такси. Обаче те единодушно всички казват: о, не, тези таксита са фалшиви, техните тарифи са толкова по-високи, няма да се качваме, тя ще продължим още малко по улицата. Там надолу има още една стоянка, там ще вземем по-хубаво такси, нали, с по-нормални цени. Не обърнах внимание. Продължаваме да вървим обаче и се озоваваме точно пред Александър Невски. Всъщност това място бяхме на първата ни среща, когато вече решихме да излизаме извън компанията, извън семейството, самостоятелно двамата. Съвсем първата ни среща беше така един неделен ден и си направихме една голяма разходка из центъра на София. И всъщност точно близо до градинката до Александър Невски, там прекарахме много време, часове стояхме, си разговаряхме и след това много близо между градинката, точно Александър Невски, ни беше и първата целувка. И той точно за това беше избрал това място, отново там да се върнем. И стигайки вече пред Александър Невски, подминавайки, нали, градинката, и то беше някъде 2-3 през нощта, няма почти никакво движение, осветено беше навсякъде и даже имаше, мисля, пълнолуние, защото се усещаше една естествена светлина навсякъде. И моите приятели казват: о, вижте колко прекрасно свети луната и тук църквата как е осветена, искате ли да си направим едно селфи, да запомним този ден? И аз, да, разбира се, супер, заставам до него и наблюдавам как абсолютно всички приятели не застават от нашата страна, както хората си правят селфи с телефона, стават срещу нас. И аз, нали, така ги поглеждам и казвам: очудващо, ама защо сте среща, елате от нашата страна, нали, селфи щяхме да си правим, няма да ни снимате само нас. И аз толкова съм се концентрирала върху тях да ги привиквам и да се очудвам защо те отиват на отсрещния тротуар. Не виждам, нали, той какво прави, но така с периферията се наблюдавам, защото той е много висок. Той е над 1,90 м, аз пък съм 1,60 м и да, и сме много сладка комбинация, но виждам как той се смалява и става на моето ниво. И това са някакви секунди, нали, в които мозъкът ти осмисля какво се случва и вече свързвам приятелите, които не са от нашата страна за селфи, свързвам, че той нали, вече е коленичил и докато се обърна и вече и той видях. вече с пръстена, да. Да. Чудесна история, Габи, благодаря много, че я сподели, наистина толкова романтична, толкова чиста и прекрасна. Чудесно, просто благодаря много. Сега обаче аз имам нещо маничко за теб. Ето една такава картичка О, страхотно е! с сърчица и като се дигне ето тук пък, като се летя, вътре има още едно сърчице. О, колко сладко! Много благодаря. Това е ръчна изработка, страхотно. Да, всички ги правя аз. Точно това ми беше едно от правилата, които лично си наложих, че всичко ще е направено от мен, за да покажа, че дори с, как да кажа, не е нужно винаги да влагаш много средства, материални, пари и така нататък, а дори и с една бележка, с едно смайли да оставиш на свои колеги или приятели, можеш да допренесеш за един по-добър и по-усмихнат ден. Вътре съм сложила един цитат, който е: Now is the only moment I will ever have. I want to spend the rest of my nows beside you. О, чудесно! Лично ти гарантирам, че в момента, в който се прибера в България, ще ти дам тази картичка да си при теб и да си е за спомен. Благодаря много. Още веднъж наистина най-сърдечно благодаря, че се включи, че се отзова, откликна толкова радушно
и сподели тази прекрасна история с всички нас. Благодаря много. Всичко най-добро пожелавам и на теб и на цялото семейство. Благодаря и аз. Чао! Чао, чао! That was all for this week. But before I bid you goodbye, I would like to say something. And that's the only time I'm going to talk about it. Not because I don't care. My heart goes to all the affected. But because, as I've already mentioned several times, I would like this channel to be your haven, your source of goodness and happiness. And that's the reason why I continue with the challenge. And if you're wondering why on earth am I still going out when everyone says stay home, I can assure you that the only time I go out is when I'm looking for the one. I always go on foot, not far away from where I live. It's always an open space and I keep distance. And I'm ready to not go out at all if required and accommodate accordingly. Just this week I encountered a quotation which I think is especially true at this moment. It goes as follows: be happy, not because everything is good, but because you can see the good side of everything. And I prefer to see and show the good. I could not think of a better era to have to stay at home. The activities possibilities are literally limitless. Education, entertainment, self-development, both physical and spiritual. So I'm going to list some channels, apps, platforms that I personally use. No sponsorship involved, so you could choose per your preference. See you next Sunday. Till then, and always, smile and do good. And stay safe.